Аз съм Gamer 5200 BG и сега ще играем батъл на пета арена. Да знаете, че от Free Chest ми се падна Inferno Dracon, а от Golden Ice Wizard. Сега да пуснем сега да пуснем и Fire Spirits и още едни и Witch. Така, сега ще изчакаме малко еликсир за Minion Хорда. Сега да пуснем Minion Хорда. Той пусна фурната и ще убие Minion Хорда. Това е гадност. Хора, стана лошо. Но нищо. Сега ще пуснем скелето на армия на този Giant. Да го убие. Едни Fire Spirit пускаме. Още едни Fire Spirit. Той е пуснат този. Забравих как се казваше. Точно. Сега да пуснем един принц на кулата да я троши. Пусна скелета на Нарми, не се получи и тъй. Сега да пуснем един Minion Horde. Сега да пуснем един Fireball на фурната. Защо не уби? Си нямам идея. Сега скелето на Нарми да точи. Джаянта. Взе Никола. Това е гадно. Един Witch. Едни Minion Horde. И един принц. Балон, Fire Spirit да пуснем също. Сега да пуснем Witch. Взехме му хора. Супер. Той пусна Giant-а точно на неправилното място. Да му пуснем скелето на Нарми да го убие. Сега едни скелето на Нарми при Witch-а и те да бият. Едни Fire Spirit. Така, хора, сега да пуснем един принц да точи централката. Един Minion Horde на Giant-а. Сега да пуснем един Witch и тукичка. Едни Fire Spirit. Сега така да пуснем един принц при Witch-а. Едни скелето на Нарми. Добре, скелето на Нарми убиха Giant-а. Добре. Победихме, хора, победихме. И това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. И да не забравяйте да се абонирате за Gamer 5200 BG. И това ще бъде всичко от този клип. Довиждане!